Сдружение енергийно бъдеще за България, чието председател съм аз, взехме решение в началото на годината да стартираме благотворителна кампания за събиране на средства за... Ние го нарекохме спасяването, но в никакъв случай не е спасяване в прекия смисъл на думата, а просто Корабърдецки регулярно трябва да се минава на съответните технически прегледи, периодични технически прегледи, за които уважаваният капитан може би ще каже по-подробно. В рамките на тази година, за да продължи плаването на кораба, са необходими едни средства, немалко средства, по предварителна разчет от порядъка на около 250 000 лева. И именно с това се нагърбихме ние да направим една кампания, която по един или друг начин да бъде оповестена чрез вас, разбира се, журналистите, чрез другите електронни медии, Фейсбук и така нататък, като да стане достояние до всички българи, до всички родолюбиви българи и надявам се ще успеем да съберем средствата. Тук ще си позволя да допълня, че кампанията ни е подкрепена лично от премиера на България. Надявам се тази подкрепа ще изиграе съществена роля в крайния резултат. Така още веднъж на 9 обявихме кампанията, 9 януари. До момента ще си позволя да не споменавам точно колко средства са събрани, но аз смятам, че се движим по план. Може би ще ви е любопитно да узнаете, че на Корабърдецки идват много ученически групи, предимно от цялата страна. Само за 2017 година Корабърдецки е имал 50 ученически групи от цялата страна. Отделно са пенсионерските групи, които Корабърдецки посреща всяка година. Искам да ви благодаря на всички, които се отзовахте днес на нашата покана. Аз искам да ви кажа, понеже тук се изразява по някакъв път, че съм живата история на Корабърдецки. Приемам го така на шега, но наистина едни от най-хубавите ми години професионални творчески минаха като директор на Националния музей Параход Радецки от 81 до 92 година. И всичките тези неща, които са свързани с формирането на такава уникална правонормативна уредба, каквато има единствения такъв музей в не само България, цялото преустройство на кораба, да може той да извършва регулярни плавания в акваторията на Козлодуй, както и пристанището, наречено Ливан, където могат да се разминат три кораба вътре в самото пристанище. Няма такъв кораб, който да има свое пристанище, каквото има кораба, нашия кораб Радецки, по целия плавателен участък на река Дунав, бих казал и в Европа. През тези години, още от самото начало, аз съм свързан с кораба Радецки като пионерче, 1966 година. Наистина активно участвах и не само аз, а всички мои другарчета тогава в тази национална и би казал международна акция, толкова ентусиазирано беше, да се възстанови легендарния параход музей Радецки. И когато ми поръчаха да се занимавам вече с самата експлоатация и най-вече с извършването на така широкомащабна културно-просветна дейност, не само в България, а и в чужбина, ние правихме изложби на всички континенти. Само в Австралия не се правя, както се казва. И с българските землячески дружества там, с българските представители на българите в чужбина. Огромна мащабна работа беше тогава. И съм преминал, но и така съм запознат с всички тия трудности, свързани най-вече с осъществяването на текущ ремонт и техническият режим за получаването на разрешение от инспекцията по корабоплаване, българските инспекции по корабоплаване, държите режим за ограничено плаване, както казах, в акваторията на Козлодуй. Дори даже тук, мога да ви напомня, защото виждам много млади хора, тук в 89-та година, веднага се така ще промени демократични, имаше кораба мина, тогава беше на 4 министерства подчинен, мина към Министерство на образованието. Имаше една фамозна заместник министърка, която се опита да ме убеждава за всичко, кораба да бъде изваден на стапел, т.е. на брега и да стане детска съдканичка.
Искам да ви кажа тази народничева, нали, идея. Беше, аз тогава, как се казва, нали, бях един месец нерегален, но подготвихме много неща, и то най-вече с журналистите, на които много съм благодарен. Тя накрая, както се казва, хвърли по моряшки, върли пешкира и се отказа. Имаше и други такива нездрави, бих казал, интереси, спрямо, примерно, лимана на кораба Радецки да се приватизира. Представете си, да имаш едно част от пристанище на Дунава, колко е атрактивно и за бизнес и така нататък. Слава Богу, че това не става. През цялото време искам да ви кажа, нали, че съм, докато така, живея с това, което се случва с кораба Радецки, когато моят приятел Сашо Николов ме покани, той е бивш директор, ако не знаете, на Атомната централа в Козлодуй. И искам да ви кажа още нещо, той е твърде скромен, но той проект на 4 години, 4-5 години става такъв текущ преглед, технически на кораба. Предишните пари той пак ги осигури. И затова му вярвам, и когато ме покани да участваме в тази нали, изключително благородна инициатива, аз не се поколебах и за секунда, защото знам, че нали, той е човек, който знае какво иска и най-вече знае как да го постига. Освен това, много други хора ми подкрепиха, да не говоря, нали, че и от, както вече чухме от госпожа Тодорова, от чужбина, вече има и от други българи от чужбина, които са вече чули за тази инициатива и ни подкрепят от все сърце. Ще ви кажа само това. Не трябва да позволяваме кораба, нали, мечта на вече не само аз тогава, и като всички други бяхме деца, не само моя мечта, но и като бъдеще на нашите деца, не трябва да го унищожиме. Не трябва да дадем да се унищожи. Вярваме и сме убедени, че кораба Радецки трябва да бъде съхранен така както са го създали децата, така както той е извършил този подвиг на, защото тук говорят, нали, да не кажа, че има писание, че той Ботев е бил терорист, че не знам какви други глупости, меко да се изразя. Искам да ви кажа, преди 10 ноември аз съм ходил в чужбина да събираме да събираме такива предмети, които и свързани с съдбата с кораба, който е извършил тогава и тогавашни кораб Радецки, е извършил регулярни плавания по плавателни участък на река Дунав и съм се срещал примерно с Алойс Енгендер, който е покойник. Алойс Енгендер е племенник на капитана на кораба Дагоберт Енгендер. Нямате нали, представа, нали, какво е международното, световното, би казал, значение на делото на Христо Ботев. Много от нещата, които са ни запомнили в чужбина, особено в Европа, е свързано с, именно с Радецки и с подвига на Ботев, защото Ботев много неща мога да разкажа, такива, които даже, но ние трябва да гледаме на Ботев като световно явление, като световно наше постижение българско. Не можем примитивно и да не кажа по какъв начин нехристично да се отнасяме към наследството, което ни оставил не само той като поет, революционер, журналист и така нататък, а като светла личност на европейското съвременно възраждане. И в тази посока трябва да съхраним и опазим кораба. Заедно, когато създадохме кораба, създадохме и фондация. Ето, тук е Боян Ботев. Тогава вече доста години минаха. Направихме общоналната фондация Христо Ботев, която също много помага на, нали, да се, той ще, може би ще каже в тази посока, да се разпространява словото на Ботев. Мили хора, аз искам първо да благодаря на вас, журналистите. И за мен сте като пчелички. Как обикновеният човек би разбрал в селата и градовете, че това нещо се води за съхранение на тази светиня. Благодаря на инициативния комитет и ще бъда кратък.
Кораб Радецки е вече на 70 години. Всяка година има преглед от морска администрация Лом. Но на 5 години задължително кораба се качва на док, прави се замерване с ултразвук, така наречената дебелометрия, за да се види износването на корпуса. Знаете, предимно деца возят. След като се освидетелства кораба, той е вече годен да извършва круизи. Кораб Радецки, както казват преждеговорившите, децата на България го искат. Нямате представа какви въпроси, идвайки на командния мостик. Къде е стоял Ботев? Къде е стоял австрийския капитан? Какви задачи е давал Ботев към австрийския капитан, къде да спре кораба? Това нещо може само да го изпитате, заповядайте, живот и здраве, да може да минем успешен ремонт, така както идва предаването на Гала. И искам да кажа, че кораба Радецки трябва да го има за настоящето и бъдещето, тъй като тук са съхранени националния дух на българина, традициите и споменът за нашата славна история. Отваряме на скоба. Всички президенти са били гости на кораба Радецки. Предполагам, че се има още държавни мъже. Аз като гледам съм пределна възраст всички от вас. Нека да помислим за бъдеще да се построи нов кораб Радецки. Канала Дунав Майерен 92 година е отворен и да развява Трибагърника из цяла Европа. Благодаря за вниманието. Благодаря ви. Някой друг желая нещо да кажа? Да, заповядайте, господин Боян Ботев, председател на фондация Христо Ботев. Благодаря, госпожо Тодорова. Уважаеми госпожи и господа, нашата фондация, която съществува вече близо 25 години, винаги е подкрепила подобни инициативи, каквато ни е събрала тук днес. Поздравления за инициативата, за кампанията, която е организирана от господин Александър Николов и към всички, които се присъединяват към нея. Но бих искал да кажа, че добре да си пожелаем това да е последната подобна кампания и от следващия период, когато трябва кораба да премине на технически преглед и ремонтни дейности, институциите, националните институции, от които зависи това, да отделят своевременно в бюджета си средства, за да бъде нормално функционирането и на кораба Светиня и да няма горчивото усещане в обществото, че тези институции нямат адекватно отношение към културните паметници на България, в случая към кораба Радецки. Благодаря. Браво. Благодаря на господин Ботев. Подкрепям вашия апел. Наистина би трябвало това да е грижа не само на обществените организации, на родолюбивите българи, а и на държавните институции, защото това наистина е светиня българска. И така, уважаеми колеги, имате думата за въпроси. Желая ли някой нещо взе? Заповядайте, господин Върбанов. Първо да кажа, извинявайте, но и снимаме едновременно. Иван Върбанов съм за Нюс БГ репортер и главен секретар съм. Приватизация с историята и с светините на България са недопустими. Аплодисменти отново за инициатора и мотора на всички тези инициативи, но въпросът ми е къде стои държавата първо и второ, за да и колегите журналисти, за да могат да все пак да сгъстат информацията към капитана, какво е точно състоянието към момента и господин Николов, тези средства, които набирате, къде точно, как ще бъдат разходвани, за какви дейности, за да може да мотивираме и публиката, която ви гледа в момента, която ще види репортажите, някакси посланието да е по-точно и по-така вербално към тях, да знаят хората. И разбира се, не се притеснявайте да кажем, че въпреки патронажа министър-председателя, все пак институциите в България да допуснем частна инициатива да се грижи за Радецки, все пак нещата не са добре. Още повече, че той е клон на Националния исторически музей. Да, аз исках да попитам същото. Благодаря. Само да допълна, може ли въпроса за сайта на СДЖ? При толкова патриотични партии, които са и в управлението, имат ли отношение тези партии към поддръжката и възстановяването на кораба музей? Това като допълнение към въпроса на господин Върбанов. Заповядайте. Аз ще се опитам да отговоря, но
някак си не искам да политизираме нещата, тъй като най-малкото това не е наша цел. Нашата цел на сдружението е да съберем средства и да ги предоставим на Националния исторически музей, който е принципал на Кора Брадецки, и те от своя страна, заедно с колегите в ляво и вдясно от мен, които непосредствено управляват Кора Брадецки, да организират преминаването на кораба на съответните технически прегледи и кораба да получи поредното разрешение за плаване по река Дунав. По отношение на ангажираността, ми мога да ви кажа до момента каква е ангажираността. Имаме личната подкрепа на премиера, имаме и подкрепата на Националния исторически музей. Имаме подкрепата на редица медии. Разбира се, в България медиите повече са частни, но и частни и държавни медии имаме подкрепа. Даже мога да кажа, че имаме много добра подкрепа. Нещо на пресконференция е една от, разбира се, не е основна цел, но една от целите е все пак още веднъж в средата на кампанията да привлечем, ползвайки средства за масова информация в България, общественото мнение още веднъж. Тоест да напомним на българите за тази дарителска кампания. Аз също от своя име искам да изкажа благодарност и на преждеговорищите, на Боян Ботев, на професор Сачев, на капитана на кораба, който сме родени в един и същи край, не козлодуйски, и разбира се и на госпожа Дамянова, която също много активно се включи в тази кампания. Благодаря още веднъж, надявам се, че ще успеем и това ще го докладваме в края на месеца или по-скоро на 3 марта. В момента състоянието на кораб музей Радецки е много добро, но както преждеговорищите преди мен казаха, тъй като този пътнически кораб би следвало на всеки 5 години да преминава на основен планов ремонт в кораборемонтен завод. Това задължително се прави за всеки пътнически кораб, така че Радецки не прави изключение. Както преди малко ви казах, ние работим предимно с ученически групи, така че кораб Радецки задължително трябва да премине на този преглед. Надяваме се да го осъществим още през месец март. Нашата цел е кораб Радецки да бъде отремонтиран до началото на ботевите тържества, традиционните ботеви тържества в град Козлодуй. Така че да може той да започне работата с групите си за настоящият сезон. До юни. До юни. Заповядам. Тя е много от ПМТ. Тъй като това е ремонт, планов ремонт, който се прави на всеки 5 години. Има ли нещо по-различно тази година? Тоест, по-скъпо ли е? Разбрах, че има някакви по различен начин се ремонтира на различно място. Тоест, повече пари ли са нужни сега? Повече детайли. Аз ви казах, че всяка година скоро на преглед от морска администрация на 5 години и това се прави ремонт на ведомост, в която се описва не само вдигане кораба на док, а по машини. Знаете, че корабът е единствен в басейна на Европа с гръмнати колеса, там където е съхранена автентичността. Друг кораб по този начин на движение няма. Те са много уязвими на плаващи подводни предмети, независимо, че има предпазни решетки, и 2014-та бяхме с помощта на централата, отпуснаха пари, ударихме дърво на коено, блокира главния двигател и се наложи да напровлачат, и с помощта, пак казвам, на централата, Така че има доста ремонт по кораба, нали, и се използва дигането на док, което госпожата Майя каза, на 5 години, и за да бъде кораба вече воден за плаване и се тържи стан. Аз ще си позволя да допълня малко капитана, не от техническа гледна точка, тъй като неговата компетентност е далеч по-голяма, но тъй като въпроса до някъде беше и финансов. Предния път, когато кораба трябваше да мине до подобна процедура, средства, които бяха необходими, бяха 230 000. Аз не бих казал, че сме сложили запас, обявявайки 250 000 лева, тъй като длъжни сме да отчетем някакъв инфлационен индекс за тези 5 години, които са минали. Отново един въпрос. Дали няма законов механизъм кораба музей, който е българска светиня, единствен в Европа, да мине под специален статут за закрила от държавата? И това да не изисква постоянно напрежение и за вас, и за всички нас, как ще бъде запазен? Позволите аз да отговоря. Напълно
какво приемам като резонен вашия въпрос. Би трябвало да има по подобие на други кораби в чужбина, които са с плавателен режим, приема в Великобритания, в Швеция и така нататък. Там е правно нормативно, нещата са разгледани със специален закон на държавата, т.е. да има специален закон за организация и управление и най-вече за техническа поддръжка като такова съоръжение, сложно, и кораба. Но този въпрос трябва да се обсъди в много по-широк аспект. Аз имам становище, дори даже да, по закон за закрила развитие на културата, да бъде национален културен институт или културен, държавен културен институт с национално значение. Така че и в тази посока и вече Министерството на транспорта и цяло да държавата да му възложи да се занимава с техническата поддръжка на кораба. Ще се радвам, ако нали, подем такава инициатива и да обсъдим с, съответно с министерските ведомства, които имат отношение по въпроса. Благодаря.